През последните няколко месеца заедно с Стоян Ставро и Дарин Тенев разглеждаме правото в литературата. Днес това ще направим през разказа на Кафка «Процесът». Има ли нещо общо процесът в процесът с реалните процеси или е просто една неясна абстракция на усещането за право през прочета на един ненадежден разказвач? Надявам се, поне вие може да си отговорите на този въпрос. Приятно гледане! Всичко това било прискърбно, но имало известно оправдание. Ка все пак не било да изпуска изпредвид, че съдопроизводството не е публично, може да стане и публично, ако съдът сметне за това за необходимо. Обаче законът не повелявал публичност. Вследствие на това и съдебните документи, преди всичко обвинителния акт, били недостъпни за обвиняемия и за неговия защитник. Ето защо човек не знал изобщо или най-малкото не знал точно срещу какво трябва да насочи първата молба. Затова тя можело само съвсем случайно да съдържа нещо значение за каузата на обвиняемия. Действително, целесообразни и аргументирани молби можело да се съставят по-късно, когато в хода на разписите на обвиняемия изпъкнат по-ясно или бъдат отгатнати отделните точки на обвинението и тяхната мотивировка. При тези условия защитата естествено се намира в твърде неизгодно и трудно положение. Но и това е направено умишлено. Затова според закона защитата всъщност не е позволена, а само търпяна. Спори се дори по въпроса дали от съответния текст в закона следва да се подразбира, че поне е търпяна. По тази причина, строго погледнато, не съществуват признати от закона адвокати. Всички хора, които се явяват като адвокати пред този съд, са фактически ходатаи. Кое не е така? Само истина. Даже това мисля, че не е характеристика само на описания процес в романа на Франц Кафка «Процесът», а също това е моят опит също с правораздавателната система. Само с ходатаи. Точно така. Това е... Просто мятам камък в градинката на Стоян, тъй като не съм го виждал от почти 3 месеца. Това е първият път, когато записваме след почивката ни, която беше през лятото, което оплътнихме между другото супер много записи предварително, така че не се усеща точно като почивка. Така че ето, Стояне, започнахме отново нашия тенис матч. И реши да удариш 2-3 нокаута на адвокатите. Ами да, бе, просто да метне нещо там, да има нещо bad blood, нали, смисъл да има лошо. Всъщност, друг Дарин избра този текст, нали, може би сега ще ни каже защо искаше да започнем точно с него. Определено, нали, аз имам няколко коментара, нали, но ще си ги задържа. За сега. Да. Здравейте, много се радвам да ви видя след едно дълго и натоварено лято. И много се радвам, че ще говорим за процесът на Кафка. Роман, който е доста загадъчен в различни отношения. Този отказ го избрах, защото много ясно визира връзката между литература и право. Той ни показва как литературата може да си фантазира или да говори, или да репрезентира, да представя не само адвокатите, а въобще правната дейност. Като нещо, което остава неясно, недостъпно. Закона като нещо, което се тълкува, но може самия закон така да се тълкува, че да изключва онези, които като адвокатите да... Го тълкуват. Да. И ми се стори като добро начало. И процес на Кафка, естествено, е заглавие, което, ако става дума за литература и право, веднага идва на ум. Заедно с няколко други заглавия, но едно от първите, които всеки би сетил. И вероятно повече хора първо биха сетили за процес, колкото за Шекспир или за древногръцки трагедии. Много по очевидени. Кафка обича правото. Да, Кафка не само обича правото, а както вероятно и слушателите и зрителите знаят, той е завършил право. Той, не знам дали знаете тази история, той е искал да се занимава с философия, да учи философия. Баща му не му е дал, казва, не може така. И след това той записва да учи химия. Това са опциите. Причината е интересна. Той в химията издържа 2 седмици и семести право, доста бързо сменя. Специалността явно е можело да влезеш химия и след 2 седмици се прехвърлиш право. Обаче Кафка е евреин и по това време за еврейските студенти не е имало много опции, когато завършат да
работят по специалност, без да се наложи да си сменят вярата, да станат християни, без да се покръстят. И двете специалности, които дават тази възможност, са медицина и право. Та, химията е така малко страни, но все пак попада в, най-общо в тези медицински явно специалности, другото е било правото. И то им позволява, става дума, разбира се, за държавна служба, но да са на държавна служба, без да без да сменят своята религия. И това изглежда, освен това, и удовлетворително за бащата. И Кафка записва право. И между 1902 и 1906 година слуша лекции по право на някои от, включително от най-известните професори. Междувременно, докато следва, естествено, има интерес и записва курсове литературовецки, изкуствовецки, т.е. се занимава с история на изкуството и слуша и философски курсове, но в крайна сметка завършва право. И след това той работи по специалността си, макар и не в юридическа кантора, той работи в застрахователни фирми. Първо в една италианска с център в Триест. Нека ли да ви кажа името? Аз не съм си донесъл, защото не помня добре. Една от, може би, единствената биография на Кафка, или поне една от малкото, които са преведени на български, на Жерар Жорж Люмер. И тук са описани местата, където той работи, когато завършва. Първо започва в една застрахователна агенция, L'Agenzia Generale delle Assicurazioni Generali. Звучи познато. Там в мотивировка, как се нарича, мотивационно писмо, споменава, че знае немски, чешки, френски, английски. По-късно обаче се налага да научи италиански. Има един пасаж с италиански в процесът, който очевидно е някакъв отзвук от това. И после, години и половина по-късно, той постъпва в една немска фирма. Не немска, немскоязична. Тя е била всъщност застрахователна компания срещу трудови злополуки. Arbeiter Unfall Versicherungsanstalt für das Königreich Böhmen in Prag. Значи, в Прага. Звучи много така, да. Някакси изискващо. Да, но тя му позволява, италианската са били по-строги и имал по-дълъг работен ден, не са му давали за наднормени часове пари, той искал да пише, а тези са му позволявали да работи от 8 до 20, това да може да работи, да пише. И той работи там, така да се каже, по специалността си като адвокат и има доста голяма дейност, която е писана на документи. Той отказва да пише журналистически текстове. Бил е канен за важни списания, но отказва. Сметка на това пише през деня някакви такива правни текстове. Ще стане дума за тях малко по-нататък. И вечер си пише разказите и романите. Нощна литература, както е наричат. Както, да, както Бланшо казва, че има литература. Не, писане на деня и писане на нощта. Да, това е писане на нощта. Как ли изглеждат неговите правни текстове, между другото? Това е супер интересно. Те бяха издадени не много отдавна и дори има откъси, има един том, който е на английски преведен с тези текстове. И причината е, че изследователи, като се заровили, са намерили, добре, че спазват архиви, т.е. имаме една такава немскоязична, австрийско-имперска култура, която пази архиви. И са намерили удивителни прилики в стила. Някои пасажи звучат като от художествени произведения, някои художествени произведения звучат като тези доклади и всевъзможни анализи, които е правил. Интересно, влизал ли е в съдебна зала той? Водил ли е процеси или само е консултирал, защото реално от това зависи много какво е писал. Да, аз не съм много запознат с тази част от дейността му. Работил по случаи. И има някои случаи, които са с очевидна връзка към неща, които е след това писал. Включително един от обсъжданите е в наказателната колония, един разказ за една странна машина за наказания, който се появява в първоначално доста конкретно описано като място и като нещо, което очевидно ще се превърне в тази машина.
Но има и неща, които са пряко свързани с процеса. Например, 1914 година, аз го четох пасажа, но не съм си го преписал, 1914 година в един от тези служебни документи, които изготвя, той описва във връзка с някакъв процес една каменоломна, която описанието отговаря много точно на каменоломната, където ще е последното действие на процес, където ще убият главния герой Йозеф К. Има и един случай, който пък дава материал както за процесът, така и за замъкът. И ще кажа някои думи за това след малко, но при това може би да представим накратко все пак процесът, да, за какво се разказва. Добре, заповядай. Да. Ти имаш цялата. Процесът се разказва трудно, защото не само, защото е написан по кавкиански, така че човек не е сигурен дали простия разказ ще предаде това, което се случва в произведението. Ако има такова нещо като прост разказ, то според мен трудно може да бъде открито прикравка. Да. На второ място, защото романът не е завършен. Кафка работи върху романа 14-15 година, но в един момент спира и 20-та година заедно с други ръкописи го предава на своят приятел Макс Брод. И в това, което е предал, има неща, които са много незавършени, има неща, които са били относително завършени. И в самото начало, когато започна да работи върху процесът, пише първата и последната глава. За разлика от другите му два романа, които нямат край, този има ясен финал от самото начало. Малко както Пруст си пише големи откъси от последния роман, Пустите на изгубеното време, още когато имал план, това да са три тома, а не примерно 9. Така и Кафка с този роман последната глава пише много рано. И после започва, той е имал идея как да се разгърне и започва да пълни отделни части и глави, но те не са били завършени от него. И много от тях са в фрагментарно състояние, стигат до средата. Една от главите, която е включена в романа, завършва по този начин. Това е осмата глава. В скоби, редакторска бележка, тази глава е останала незавършена. Други, неговия приятел Макс Брод, въобще не ги включва. На български има в обращение два основни превода на процеса. Единият е от 80-та година на Димитър Стоевски и е много хубав превод. Аз основно с него съм работил, но преди няколко години, сега видях, че е било 2016-та, Любомир Илиев, друг наш важен преводач от немски, издава своя превод, който е съобразен с това насипно състояние на произведението и включва за пръв път фрагментите, които Макс Брод не е публикувал. А освен това, вади от произведението една глава, която Макс Брод я включва, но тя няма, така се каже, органична връзка с останалите. И така, за какво става дума в произведението? Един банков служител, висок банков служител, Йозеф К., се оказва една сутрин, че е обвиняем, казват му, че е арестуван, макар че не го прибират в затвор или в арест, а го оставят свободно да си работи в банката и започва някакво дело срещу него. Но той не знае какво е това дело, нищо не му казват. Служителите, които казват, че е арестуван и които се държат доста нахално и арогантно, те не знаят за какво става дума, когато той ги пита, казват, ние сме най-нищото ниво, никой не ни казва нищо, само да ви уведомим, че сте арестуван. Той започва да се интересува постепенно все повече от процеса, особено когато разбира, че мълвата за неговия процес започва да върви наоколо, Чичо му идва и казва, виж сега, това би донесло срам на цялата ни фамилия, не е окей. Хайде сега, аз тук имам един приятел, адвокат, който помага на сиромаси. Той ще съгласи да чуе за твоя случай. Когато те отиват при адвоката, адвоката вече знае случая. Те се чуят откъде знае случая. Той казва ми, това е то, в нашите среди се говори за тези
неща. И пасажа, който ти прочете, е от първата среща с адвоката. Адвокат, така се каже, обяснява защо, какво прави адвокат. Как това не е адвокат по начин, по който си го представяме. По-нататък не става много ясно, защото в една от по-късните глави се прави разграничение между големи адвокати, малки адвокати и ходатаи. Тоест не всички са ходатаи. Но това противоречие е едно от многото противоречия, засягащи правната система, така да кажете, тъканта на правната система, и изглежда не толкова обективно, колкото в съзнанието на нишите служители, които виждаме в романа, и обикновените хора, когато имат досег с нея. Възможно е целият процес срещу Йозеф К. да... Да е обективен. Не, да не разбираме нищо за този процес, да е нещо друго. Да има нещо, което е реално, което не е толкова мистично и неясно. Да. Просто ние да имаме unreliable narrators, които заедно нямат достъп до това. Точно така. Точно така. Е нещо, което ще стане въпрос. Да. И слушват се разни неща, докато в последната глава идват двама при Кафка, при Кафка, при Йозефка, това може би вярна грешка, отвеждат го, той разбира, че го екзекутират. Пробват да му дадат ножа. Завеждат го в една каменоломна, където започват да си подават взаимно ножа. Те са много учтиви един към друг. Противните учтивости започнаха повторно. Единят подаде над главата на К ножа на другия. Този му го подаде обратно, пак над главата на К. И сега К изведнъж проумя, че всъщност би било негов дълг да лови ножа, когато той минаваше от ръка в ръка над него и сам да го забие в гърдите си. Но не го стори, ами изви още свободната си шия и погледна край себе си. И той вижда отсреща един прозорец, през който го гледа човек. Той не знае какъв този човек, приятел ли е, какъв е, съчувства ли му. Най-сетне, един господин уби с две ръце шията на К, в същото време другият заби ножа дълбоко в сърцето му и го завъртя два пъти там. Вече отцъкващи се очи, К смогна да види как господата, наведени ниско над лицето му, опрели буза до буза, наблюдаваха развръзката. Като куче, каза той така, като че ли този позор щеше да го надживее. Това е много известна фраза, която завършва произведението, което е останало незавършено. Той хем има завършен, хем не е завършено. Какво пропуска този разказ? Кратко представяне на един роман, който е фрагментарен. Пропуска стила на Кафка. Пропуска това, че главният герой Йозеф К. е всъщност доста издигнат в йерархията на банката, където служи. Той е прокурист. Аз се замислих, че колкото пъти проверявам думата прокурист, какво означава на български, толкова пъти това е заради произведение на Кафка. И така, мине не мине някоя друга година и аз проверявам какво е прокурист. Вие знаете, ти знаеш какво е прокурист. То зависи в рамките на самото дружество, какво значи прокурист, защото най-често прокурист е този, който прави поръчки за към външно дружество, за да придобива неща. Може да са стоки, може да са услуги и така нататък. Ех, не избрах, аз като не знае сега това. Интересно така. Кажи, че не знаеш. Точно, не знам. Но да, прокурист е някой, който е упълномощен да върши неща, нещо като закупчик. Да. Но е, изглежда малко по... по-висока длъжност в банката, където работи Йозеф К., защото той е най-близо до директора на банката, заедно с заместник директора. И той е в конкуренция с заместник директора. Тоест е нещо, начинът, който е описано е по-скоро като изпълнителен директор. Като търговски директор. Да, който е упълномощен да... Той е алтер его на търговец. Той е всъщност този, който може да го представлява в най-пълен обем, без да е управител и без да е законов представител на дружеството. Тоест, нали, наистина е този, който има най-голяма представителна власт, така да се каже, с изключение на шефа. Така че прокуриста наистина е с огромни възможности в една фирма, нали, като представителство на дружеството, в което, нали, работи. Което го е упълномощило по-скоро. Търговски представител. Да. Търговски представител. Но ако кажем търговски представител, изглежда твърде ниско, като не знам. Ако кажем изпълнителен директор, не е точно. Той има прокура, даже това е много фюр, правото се нарича прокура. И да.
Затова изглежда странно, когато чичо му, който от известно време си живеел на село, го води при адвокат, известен с това, че води дела за сиромаси. Защото очевидно има средства или най-малкото положение. Друго нещо, което в разказа си изпуснах, е как Йозеф К. през цялото време има връзки с жени. Най-разнообразни жени, като започне от една, която не е наречена така, но изглежда проститутка и сервитьорка. Елзи, мина се през господицата, в която е влюбен в място, където живее, господица Бюрснер, мина се през една перачка жена на разсилен, това е друга дума, която редовно повлиявам като нямско годишна литература от края на 19-ти, на 20-ти век. Разсилен. Да, на немски много по-лесно, защото е просто служител. Чисто етимологически думата е свързана с глагола служа. Разсилени са хора, които разнасят поща, някакви такива по-ниши позиции в учреждения. Виж каква хубава българска дума. Разсилен. Не просто силен, а разсилен. Не знам защо. Добре. И откъде е, не съм проверял. Да, като разликата между сипан и разсипан. Нали, малко. Има смисъл. Да, извинявай. Да, може би да. Аз като се вържна върху този момент от романа, той ми е така, с любим. Младите момичета, госпожиците. С жената на разсилния, която веднага започва да сваля Йозеф К. И по-нататък има и други. Има Лени, която е нещо като помощница на адвоката, при когато ходи. Има и доста жени. И човек си казва, не го очаква, не е в представата на хората за романа. И това го изпускаме. Има след това един куп детайли, които обаче са много важни. И те са свързани първо с това, какви хора се появяват в романа. Те са странни, държат се нелогично. Но още по-важно, или поне толкова важно, колкото хората, е пространствено как е организиран този свят, в който се движи Йозеф К. Какъв е този град, в който живее, който има, може би, за прототип Прага, но вероятно не може да е просто Прага, не само, защото става дума за фикция. И какви са тези нелогични къщи, стълбища, прозорци, за които ми ще да кажем някои думи по-нататък. Mm-hmm. Според те са свързани с това и редовно са изпускани, всъщност обикновено са пропускани от интерпретаторите на романа, когато говорят за право и литература. А те са свързани всички тези пространства, всички тези хора, които не са пряко на съдебни професии, те са свързани с начина, по който се представя правото в, или правната система, съда в широкия смисъл на думата, в романа. Какво имаш преди, че са като лабиринт, като неразгадаемост? Или че романът е изкривен по един същи начин навсякъде? Романът е изкривен, той е много странен. Като... Добре, да дадем примери, ако искате да започнем от това. Когато започва първото следствие, това е втора глава, извикват много учтиво Йозеф К. в съда, но му казват, че за да не му пречат на работата, това трябва да го представя удивително, като... Той може да остане на работа. Може да се работи. Това имаш пред. Да. Само да прочета, това е... Къде е втора глава? Те тук, понеже няма съдържание. Ето е. Уведомиха К. по телефона, че за следната неделя било насрочено кратко съдебно следствие по неговата работа. Обърнаха му внимание върху обстоятелството, че тези следствия ще ли да се водят редовно едно след друго. Наистина, може би не всяка седмица, но все пак често. От друга страна, от една страна общият интерес налагал да се приключи процесът бързо, което съвсем не очевидно. От друга страна, обаче, следствията трябва да бъдат във всяко отношение задълбочени. Но поради свързаното с тях напрежение, не бивало да продължават прекомерно дълго. Ето защо взели решение тези следствия да се редуват бързо, едно подир друго, но да бъдат кратки. А за следствен ден определили неделята, за да не пречат на кав професионалните му задължения. Предполагали, че е съгласен, но ако пожелава от друг ден, ще ли, стига да било възможно, да удовлетворят желанието му. Може, например, следствие да се водят и нощем. Но тогава, навярно, няма да бъде достатъчно бодър.
Една любезност строи от цялата процедура. Във всеки случай спирали се на неделите до тогава, докато Кан не подедял възражение. Разбира се, от съм себе, че трябва непременно да се явява, едва ли било дори потребно да обръща вниманието му върху това. И му казват номера на къщата. И сега това е, което искам да първо да разгледаме. Каква е тази къща? Той отива, оказва се в един квартал. Ти помниш този пасаж? Той е много впечатлен. Оказва се един квартал, който е жилищен квартал. По Юлиш трасе, улицата, на която трябваше да се намира къщи, в началото на която каза момент се поспря, от две страни се издигаха почти еднообразни къщи, високи, сиви, давани под найем къщи, обитавани от сиромаси. Сега тази неделна утре на повечето прозорци виждаха хора. Мъже по уреди се облягаха на тях и пушеха или държаха внимателно и нежно, мъжете държат внимателно и нежно, малки деца, с които ще говорим по-нататък, стъпили на края на подпрозоречните дъски. Други прозорци бяха почти запълнени с завивки, чершафи и възглавници, над които сеги-стоги се мяркаше разчолената глава на някоя жена. Подвикваха си взаимно от улицата. Едно такова подвикване предизвиква силен смях точно когато долу минаваше. Хай така, значи представя, че това нали не изглежда като ако човек... Съдебната палата. Не изглежда като съдебната палата, не изглежда като място, което е отделено за някаква съдебна дейност. И когато той отива на номер, на който му е посочен, там да подели стаята на следователя, се запътва към стълба, но се спря, защото освен тази стълба, видя в двора още три различни стълбища. И освен това, един тесен проход в дъното на двора изглежда да води във втори двор. И той не знае, че това е лабиринта. Значи, имаме четири стълбища и един проход. Той не знае къде да върви. В крайна креща се изкачи по стълбата, която като внезапно се изпълни и попрехвърли в мислите си изказването на пазача, един от пазачите, че съд бива привличан от вината. От което всъщност следваше, че до стаята на съдебния следовател сигурно се стига по случайно избраната от каста стълба. Това е култо. Съдът е привлечен от вината, е изказан един от първите, които идват да го арестуват. И за това, да, което случайно ти се стори, то несъмнено е това. Е това. Какво да е това просто? Но той се изкачва. Докато се изкачва, ще смути много деца, които играят по стълбата и го гледат сърдито. В един момент пред него минава малко топче, стъклено, и през това време две малки момчета с лукави лица на възрастни нехрани майковци го държаха за крачолите. Аз имам доста деца. И той се качва и сега не знае точно къде да отиде и се чуди какво да каже, за да провери в стаите дали... Ама това е жилищен блок, нали? Представете си, по-скоро кооперация, как казваме, кооперация, жилищна сграда. И той иска да види дали някой от стаи от апартаментите не е... Административния офис. Да, където ще там, съдебната зала, където ще е следствието. Като се чиста етажна собственост. Той е чиста етажна собственост, но е получиста етажна собственост, както стане съвсем ясно след малко, да, в началото на трета глава. И измислята пита дали знаят, дали познават дърводелец, който естествено той си го измисля дърводелеца, Ланц. Имам причината е Ланц. И започва да решава да звъни, да чука по хората, да провери дали там живее дърводелеца Ланц. Но се оказва, че не е нужно, защото почти всички врати са отворени и той може да вижда какво става вътре и тичат деца. И така, и все пак от едно време пита, никой не знае. Накрая стига до петия етаж, почти се отказал и тогава на една врата вижда една перачка, млада жена с черни блестящи очи, която в момента пере детско бельо. Аз настоявам малко повече на децата, които обикновено изпадат от анализите. Да, за тези, които са така, интересували от анализите, може би това ще им е интересно на процеса. И той вижда една перачка и казва, тук ли живее дърводелица Ланц? И тя казва, заповядайте. И той чуди какво става, защото той, естествено, е измислил дърводелица Ланц, няма такъв човек. Обаче тя му каза, заповядайте. И той се подвумява, тя казва, влизайте, влизайте. И той влизи и попада в правилното място. В следствието. И само матрицата не мога го измисли. Там, като сън. В дъното на залата, където заведоха Кан, на един много нисък също препълнен с хора подиум, бе поставена напряко малка маса, а зад нея до сами ръба на подиума взеше дребен, дебел, сумтящ мъж, който в момента разговаряше и скочеше с друг, го застанал прав зад него. И после има много хора, които седнали на пейки, раздели наляво и дясно. Той отива, там е този, който
Ще го разпитва, но той не го разпитва, защото през цялото време Йозеф К. не му дава думата и само той говори, накрая си тръгва доволен. И къде сте деца? Сега това, което е важно, е в следващата глава. Цялото го разказваме, за да разберем в следващата глава, че следващата седмица неделя, въпреки че не е получил обаждане, Йозеф К. решава да отиде на същото място, защото ако все пак не трябва да пучи всяка седмица, ако са очаквали да отиде, а той не е отишъл, ще е лошо за неговия процес. Той не знае за какво е обвинен, не знае как да се защитава, но знае, че е добре да ходи на тези следствия. И отива, отваря перачката, той докато си говори там речите, говори на следователя, който аз не знам дали е следовател или какъв е, стои като съдия отгоре, позицията му е странна, чисто пространство. Тогава идва един студент и започва да се натиска с тази жена, дето пере детско бельо. Следващата неделя той идва. Вие това го знаете, но аз я пак ще ви зарадвам с тези прекрасни моменти. Прекрасно. И тя казва, днес няма заседание. Той казва, що да няма заседание? И вижда бюро, което е стоял този човек, и книги. И казва, мога ли да прегледам книгите? Не, не е позволено. Книгите са на съдебния следовател. Ах, тъй, казва той, тези книги сигурно са законници и една от отликите на това съдопроизводство е, че човек бива осъждан не само невинен, но и незнаещ. Което, впрочем, е вярно до края на романа. И после тя казва, защото той се чуди, тя казва, мъжът ми е разсилен в съда, ние ползваме тук безплатно жилище, но сме длъжни да опразваме стаята в дни, когато има заседание. А защото когато той влиза, той вижда не тези пейки, не обстановката от предишната неделя, а вижда нормален хол, обзаведена дневна. Да. Да. И службата на мъжа ми е свързана с известни неудобства, казва тя. И той казва, това не ме очудва толкова, колкото защо казвате, че сте омъжена. Не се очуди от това, че са подменили цялата съдебната зала. Съдебната зала с хол. Да. И те нас ти изнасят мебелите, нали, когато има заседание. Е, това е много велико. Аз много харесвам. И човек има и приоритети от това. Да, да. Буде очите това. Да, но той се очудва от това, че тя е омъжена. И защо се очудва от това? Защото предишната неделя си натискала със студента. И тя каза ми, той студент скоро, нали, ще завърши, ще го вземат в съда. Мъжът ми знае, съобразява се, няма как. Да. И веднага започва да се сваля на Йозеф К. Няма и след как. Това, в един момент той установява, че студента наднича отстрани и ги гледа как си говорят. И казва, иска да вземе жената, студент иска да вземе перачката. Тя е описана по-късно като дебела перачка. И той не иска да даде този момент. Затова студента отива и я грабва и си на ръка, вдигане на ръка и тръгва да бяга. Абсолютно като съне това. Да. Защото, само една метка, аз знам коя е тази сграда. И тази сграда е сградата на графа и на Солунска, където е издателство Критика и Хуманизъм. Защото вътре в тази сграда, след малко такова странично, има всичко. Значи вътре в тази сграда, защото аз живея срещу тази сграда. Значи има издателства, има актьорско майсторство вътре, има архитекти. Вечер пивно може да видиш хора в 3 сутринта, където излизат голи да пушат на мен от тази сграда, хора спът в тази сграда. Има всекви неща. Има курсове, има нощно училище, има курсове по рисуване с вино. Всичко има. Знаеш, ти ако стоиш и гледаш и пиемо повечето някои от вечерите, повечето прозорци и светя, ти виждаш пълна палитра от човешки изживявания. В смисъл, всичко може да видиш. Всеки неща съм виждал, които не са и за подкаст. Така че това е тази сграда, разбираш. Може. Аз мисля, че не е по една важна причина. Сграда, която ти описа, е полифункционална. А това, което ние виждаме, е нормална жилищна сграда, по-скоро в беден квартал, където един апартамент на пети етаж, последния, се
префасонира, когато има нужда, изнася си мебелите и става на... Съдебно след. Да. В трета глава, малко след тази случка с студента, който взима жената и избягва, на една ръка и тръгва да бяга, идва мъжът и Расилния и заедно се качват на тавана, където се оказва, че са съдилищата, където са съдебните канцеларии. Не съдилища, съдебните канцеларии. По-нататък става ясно, че такива съдебни канцеларии има в много сгради, дори, да ще ви кажа... Тавански. Тавански. Съдилища. Да, само секунда. Закон е винаги на върха. Да. Да, но с парен въздух, където се задушаваш и не са големи, как да кажа, приветливи помещения, е такова ниско, скупено. Да. Аз нека си бях записан. Не е катедрала да влезеш и да се преклониш пред Бога, закона. А там се подвиваш пред закона. Тук, да, има една сцена, където Йозеф Кас се запознава с един художник. Това е много важен момент в романа. И художника живее на една така таванска стаечка. Йозеф Кас се качва по едни стълби, следват ни малки момиченци, които искат да влезе. Те не са много малки, става ясно, че са на около 13. Да влезе при художника, той ги пъди. И стаечката, която са дали на художник, който всъщност е съдебен художник, така че... Съдебен художник! Е много малка, много-много малка и в един момент Йозеф Кас забелязва, че има две врати. И понеже няма място за две врати, едната врата е затисната зад леглото. И тази врата, той трябва да излезе през нея, за да не го нападнат момиченцата. No comment. Лолитите на съдебната система. Го отвежда към, това е в квартал, който е противоположен на място, което е ходил за своето следствие, го отвежда в един таван със съдебни канцеларии. И той казва, какво е това? Попита той художника. На какво се чуете? Това са съдебните канцеларии. Не знаехте ли, че тук има съдебни канцеларии? Съдебни канцеларии има, кажи речи, на всеки таван, защото точно тук да няма. Сега, това е странно като в сън, но моят въпрос би бил, вие какво ще кажете за тази архитектура? За тази архитектура, за това присъствие на съда, в този по-широк смисъл, така че съдебни канцеларии, зали за разпит или във всеки дневието. Това е иманентно правораздаване. Да, има нещо сякаш неразчленено между всекидневния живот на хората и начина, по който правото оперира. То е в хола ти. Не, постоянно присъствие. Да, то е отгоре в не много хубави помещения, но отгоре, а винаги нагоре, нали, във висе нагоре, да. Има много ясна иерархия. Стоби. Но в нормални сгради. За да отиде да го разпитат на първото следствие, той минава през деца, хора, които перат, хора, които си викат, нали, неделен живот. И там, насред всичко това, една перачка му казва заповядайте тук. За разпит. Да, аз си мисля, това какво ни казва за закона. Закона, който не е там далеч. Има в предпоследната глава един много известен момент с... Ние ще говорим сигурно и по друг повод отделно за този пасаж. Кратък разказ пред закона. Да. Където се разказва историята на един човечец, който отива пред прага на закона. Там стои един пазач и му казва, виж сега аз съм... А тук няма те пусна да влезеш, но можеш да пробваш. Постой. И човека стои и пробва да го подкупва. Пазача казва, не, взимам това, което ми даваш, само за да ти покажа, че си пробвал. Но няма те пусна. Пък и да, дори да успееш да ме продадеш, аз съм най-слабия пазач. Аз съм с власт, но съм с най-малко власт. След мен има втори, след мен има трети. Аз по-далече от третия не смея дори да гледам. Нали, много е страшно там, като наближаваш закона. И човека стои цял живот там. И накрая, вече на предумиране, пита пазача, добре, ако това е входа към закона, защото тук никой не дойде, докато бях. И така, не, тази врата е само за теб. Така че тук няма място за никой друг. Значи има една врата към закона, тя е индивидуална,
но ти не можеш да минеш. Това е много интересно. Изглежда, че Хафф, като го написа, той го пише август 2014 година, този пасаж пред закона, той самия не е знал какво е това. Много го е харесал и не е знал какво е написал. Да. И вътре в романа има 2-3 интерпретации да. Как трябва да се чете и как е нееднозначно. Но на мен това, което ми е интересно е, че като много други неща в романа, това е поредното заблуждение на читателя. Защото то ни показва закона като недостъпен, отделен. Да, в някакъв смисъл е така, но не ни показва другото. Че законът е проникнал в спалните, в холовете, навсякъде. Това е толкова интересно, когато го арестуват в началото, ако човек се върне ретроспективно да преосмисли началния епизод на ареста, те идват от тях, сядат, идват му закуската, говорят си, ще кажат, арестуван си. Това може би е формално, но може би да си арестуван формално, и да не си арестуван е еднакво в един свят, в който законът така е проникнал. Което кара някои следователи да предполагат, че има два закона в Кафка. В процеса. В процес. Конкретно в процеса. Казва, това е... Също ви кажа как се казва. Това е Теодор Циолковски, който има една книга The Mirror of Justice, където предполага, че Йозеф К. се оказва уловен от две различни правни системи и говори за parallel existence of dual law, паралелно съществуване на двоен закон. Та, единият закон, самият прокурист е наясно много с закона. Казва се на едно място, че той почти сам е адвокат. Тоест това го освобождава в един момент. Своя адвокат. Да, иска да го освободи, не е ясно какво става, защото главата е незавършена. Да. И после Лени му звъни, така че не е ясно какво става. Но той би трябвало да е наясно и той се движи и си работи нормално в един свят, където има правни умения и заедно с това му случва нещо, което е абсолютно неясно. Той има някакво съзнание от самото начало, някакво съзнание, някакво знание, какво трябва да се направи. Как не е приемо за търговско право спрямо наказателно право. Възможно е. Кафка, както се усеща, е слушал курсове и по търговско право, и по наказателно право. Дори по наказателно право аз си бях записал името на неговия професор. Той е известен. Сега ще ви кажа как се казва. Дали ще го намерим? Интересно и децата как ги включваш ти. В смисъл на децата каза, че им обръщаш особено внимание. Да, какво правят децата там? Да, какво правят децата много, в крайна много сме? Деца. Обикновено в тези сцени, в които той се доближава до правото, има деца. Това никога не съм обръщал внимание. Не, че... И има един момент, когато вижда жените и Делиос обръщат внимание. Гатари, обаче за децата... В същото тази сцена с първата среща с адвоката, когато отиват чичо му да го запознае и се оказва, че адвоката вече знае за случая, разбираме, че има, така да се каже, два лагера. Един е лагер на хората от към съдебната система и там са чиновниците. И чиновниците пазят от адвокатите. Да. От адвокатите. От адвокатите. Адвокатите са другия лагер. Те нямат право да са официално адвокати, затова трябва да с връзки, с лични контакти, с подслушване, с подкупи да работят. И адвоката на Йозеф К. целият роман трябва да напише първата молба, която не знае дали въобще някой ще я прочете, но тя била важна, но се оказа, че може би не била важна, може да не я прочитат. Подобен тип разколебавания има през цялото време. Този адвокат казва за чиновниците следното. Чиновниците са като децата. Аха! Да. Обаче ако чиновниците са като груби децата... Груби и гадни. Те са едновременно невинни и покварени. Спомните ли си децата, както бяха в началото? Или по-късно, да, когато се появяват малките момичета, които се окажат, че не са толкова малки. Да. Гонят го и той трябва да избяга през вратата, затиснато от... Да, макар, че за разлика от чиновниците са активни. В смисъл, поне правят някакви неща. Да, смисъл... Чиновниците могат са много активни. Чуйте, малките момичета. Чиновниците. Да. Чиновниците. Едното
те са три момичета, които тръгват да го себат, да се смеят и да се качват към художника. Титорели, който е с италианско име. Той има една италианска книжка, която няма да обсъжда, но тя е интересна. Която е гърбава. И това малко момиче, нито възрастта, нито телесният недък бяха могли да възпрат пълната и поквара. И се говори как и трите момичета са някаква смесица от детска наивност и порочност. И малко по-нататък, сега тази нишка с децата, ние виждаме следното изказване на художника. Тези момичета също се числят към съда. Как? Попита Ка. Дръпна главата си да страна и погледна художника. Художникът обаче седна пак на стола и каза, кое е на шега, кое е за обяснение, т.е. нищо не разбираме. Всичко се числи към съда. Това е. Да. И това е напълно в синхрон с един съд, който е проникнал навсякъде. А всичко е берое. Малко. И сега, значи, ние имаме точка на неразличимост между деца и съдебни служители. То, всичко останало. Не, тази е много важна, защото жените винаги са около челнците, както биха обслужвали деца, обслужват и там хора. но децата и служителите съвпада. Зона на неразличимост. Зона на неразличимост. Така че закон е нещо, което си играеш, ама което не разбираш добре. Защото представете си, какво е детето? Ага. И имаме деца от много малки деца. Ако нежните им бащи ги държат неделя на прозореца, значи не могат да стоят сами толкова малки деца, до тинейджери, разнообразни възрастни. Винаги има смесване на непорочност и порочност, на детска невинност и така нещо пошло. Което означава, обаче аз ви предлагам да го чуем така, в закона има нещо по-детски невинно. Не, не само да кажем лошото за закон, защото романа сякаш кара да изпъкне напред неизвестността и лошотията на закона, който не ти позволява да правиш неща. Но това е един закон, който си играе. И то може би не е самия... Децата както не знаят, така и хората, които са в съдебната система, те не знаят много какво правят. Има си има някаква нежност и грубост едновременно. Да. Според мен, да. И то се вижда като деца са още от самото начало тези, които... Представете си двамата, които отиват да арестуват Йозеф К. Настаняват се в хола. Един я започва да даде закуската. И после го пита, ако сте гладен, да входа и купа нещо за закуска, дайте им пари. И Йозеф К. веднага разбира, че този иска подкуп и отказва. Доста грубо, но също много... Детинско поведение. Абсолютно незряло. А тогава той тинеджерско. Е като възрастен в свят на деца в някакъв смисъл. Ами той е възрастен в един свят на хора, които вече не може да кажа дали са деца или не са деца. Или са чиновници. Ако вървим с тази насока на прочит, тогава децата се появяват като ключ, за да разчитаме съдебната система, но съдебната система се оказва, че не е нещо, което е, така да се каже, самоочевидно. Децата ги четем алегорично, за да видим алегорията на самата съдебна система. Те ни показват, че съдебната система е алегория. И я може би алегория е нещо, което не е просто право. Впрочем, има един интересен дебат, дали процесът въобще може да се използва от прависти. Интересно е, че в многото текстове, които са писани за връзката между литература и право, тази тенденция тръгва от прависти, процесът много късно започва да бъде коментиран внимателно. Има 82-а година една интересна статия, аз си записах името и ня бях чел, на Марта С. Робинсон, The Law of the State in Kafka's The Trial. Държавния закон в процеса на Кафка, където тя проследява, тя от 82-а година статията, проследява каква е била австрийската правна система
По това време. По това време. И нейната теза не е много интересна. Че Кафка пародирал правната система. Това е някакси очевидно. Да. Да. Но после, няколко дни по-късно, чак 85-те, кога е този спор, той е 85-та-6-та година, се появява в Harvard Law Review, едно от списанията, където се разгъват тези дебати около статута на интерпретацията, около възможността да употребяваш или да черпиш знание за правото от литературата и така нататък. Там се започва един спор между две известни имена. Едното е на Робин Уест, другото е на Ричард Познер. И Робин Уест, то тръгва по интересен начин в концепцията на Ричард Познер, когато става дума за икономически сделки и за размяна, би трябвало да има съгласие от двете страни. Но съгласието при него почива на идея за автономия. И на една негова такава статия, Робин Уест, той самият е съдия, Ричард Познер. Познер. Да, Познер е съдия. На тази негова идея Робин Уест отговаря, да, но ако си представим някаква по-лична ситуация, като например процеса на Кафка, ще може да стигнем до разбирането на едно съгласие, което не е диктувано от автономия. На едно съгласие, което следва от упражняване на власт. Властта кара подчинение да се съгласи и това не е автономно съгласие. И се развихря в една поредица от статии, къде си отговарят един на друг, дебат, който за пръв път вкарва много сериозно процеса на Кафка, романа и по-общо взето на Кафка, но в частност процеса, в тези дискусии. И в крайна сметка Познер казва нещо доста интересно, но и крайно. Той казва, при Кафка, както показва и тази професорка Робин Уест, всъщност става дума за вътрешна представа, за това как субектът изживява тези неща, а не как е правото. И не, това е интересно, но аз тук бях си записал да Kafka has no practical significance within the study of law as such. Kafka няма практическа значимост в рамките на изследването на закона като такъв. Тоест, нали, това е интересно, ще ни каже нещо за психологията, няма ни каже нищо за право. Това литература не е право. Това литература не е право. А Робин Уест, която пише последния текст преди да спре дебата, тя за много неща се съгласява, но казва не. Все пак, независимо дали става дума за литература, аз тук имах също някъде от нея цитата. Казва, да, съгласен, това е закон в един смисъл, който е чужд на нашия собствен правен опит. Не в смисъл на закона като система от правила и прочее, прочее. Но, независимо от това, при Кафка не може толкова лесно да се раздели външно от вътрешно. И заключава, че това, което казва Познер, не е основание, no reason not to read, да не четем произведенията за техните впечатляващи множествени insights, прозрения в природата на закона. Тоест, тя казва, да, това е вярно, което казва Познер, но това не би трябвало да ни пречи ние като прависти, аз тук нищо не мога да кажа, все пак да извлечем нещо за природата на закона. Не за, не за закона като система от правила, а за това, което е, така да се каже, в основата на закона, за което ще кажа дума. Тоест, различна форма на законодателство, там на бюрокрация и прочее, но сходна или поне позната динамика, нали, в това, че, нали, не знаеш откъде идва липсата на тази автономия. В смисъл, че липсата на автономия може да идва от различни части. Може да е вътрешна, може да е вследствие на самия закон, вследствие на прилагането на закон. Да.
И тогава нещата стават сериозни, защото ти не можеш да направиш толкова ясно разликата. Ако закона функционира властово по този начин, какво следва от това за тези, които са в съдебната система? Не трябва ли се замислят? И аз си мислех, сега това нали, изглежда много като в сън, модернистично, разглобено. Студента хваща дебелата перачка на ръка и избягва. Случат в хола, да. Се оказва, че съдебна зала. Но се замислих за друго. Неотдавна си поръчахме кухня от IKEA. Аз имах впечатление, че те работят стриктно и ясно. Когато си поръчва кухня, тая има много части. Част от частите не дойдоха. Част от частите дойдоха повредени и те казаха, сега ще ги заменим. И хората, които донесоха частите, бяха от IKEA. Аз казах тези, ето. Те, иначе коректни, в това отношение без проблем. После обаче те се прибраха, те се прибрали до IKEA и дойде запитване, кои части ви липсват. Кои са били наранени. И ние с моята мила съпруга, тя трябва да признава, вижи повечето неща, аз имам известен, как да кажа, революция някаква към такива ремонтни дейности, но се спогледахме и се чудихме какво да направим. Те не са записали кои части са били от трите части, които бяха повредени, една бяха записали, а две не. И ние проверихме около 50 други части, за да видим кои са били повредени. Дадохме знак, те веднага направиха нещо, отидохме да ги вземем и след това за части, които липсваха, една част намериха, а друга част ги нямаш. И ние започнахме да звъним и всеки път, това отново моята мила съпруга го прави, не го правя аз, но тя всеки път го прави, седи доста повече, всеки път разговор тръгва от нулата. Да. И все едно нищо не е казано. Тя казва номер на поръчката, казва дати, казва на кого е писала, какви мейли. И праща мейли отново и отново и отново и това продължава 2 месеца. Сън ли е това? И за това сън ли е? Но това е детска игра, сън е с топофикация. Сега, Там правим междуто литературен прочет на топофикация. Да, аз се замислих за моя особен опит с топофикация. Топофикация не е съдебната система. Да. Но топофикация е някакъв тип учреждение. Доста дела има срещу. Несъмнено има дела срещу. Тя самата води много дела, но тя те вкарва в едно меле, където ти си абсолютно загубен. Ама аз докато си получавам сметката, за пример, получаваме сметки няколко месеца, ние сме с изключено парно, по 30 лева, и след което идва сметка за лято 300 лева. Това е здравнителната сметка, така нарече. И извитни сметки винаги до сега са били отрицателни, след това трябва да ни вършат месеци наред пари. Няма да го... Да не влизаме подробно. Но то е загадката. Сега, да, това е субективен опит. Но това е също обективен опит, в който не можеш да се ориентираш. И срещу Познър. Позицията на Познър е, че Кафка няма никаква приложимост. Това са някакви такива писателски фантазии. Обаче, както ви казах в началото, по-съвременните изследвания, от края на 90-те насетне, особено има една група от учени около Стенли Корнголд, много важни литературовед от големите изследователи на Кафка, на български е превежен негов текст, само че не за процеса. Събира учени, превеждат част от тези текстове, които са служебни, и започват да виждат много ясна връзка между това, което се случва в делата, в които е въвлечен Кафка, като служител в застрахователна компания, и това, което се появява в произведенията. И един от тези случаи, аз ви казах, дава основание да се търси там вдъхновението за процеса и за замъка. И за замъка. И случаят е на Йозеф Франц Ренелт, който е бил собственик на овощи. Нещо изглежда бил сгазил лука, не бил казал за някакви платени пари. Не, да. Аз тази част няма запомних добре.
Това, което е пряко свързано с процеса, което Джак Гринбърг се казва, този изследовател, който конкретно върху процеса е работил, Джак Гринбърг, посочва как Кафка в записките си описва този Ренелд, колко време не може да разбере към каква там беше юриспруденция думата, гледа неговия случай. Правна квалификация. И не знае към кой се да се обърне. Къде да подаде молба. И този човек, нали, минават месеци, май не знам, година някъде, въобще не може да се ориентира. Значи, естествено, процесът не е писан от гледна точка на съда. Процесът е писан от гледна точка на човека. Този човек сега, възможно е да си представим банкова защита да е направил нещо. Затова не ни е казано. Той самия не знае. Сега може би Еленеот е знаел. Не е въпроса в това. Въпросът е, че ние виждаме казус, реален от живота на Кафка, който лесно може да, си го представим като вдъхновение за това, което прототип, е описано. Не. Тоест, това съвсем може да се нали, не като сюрреалистична писателска фантазия, а като много пряко свързано с начина, по който правото се намесва в нечий живот. И в този смисъл на мен ме е интересно да чета правистите, кое има да кажат за процеса. Те не взимат предвид децата, не взимат предвид често пъти, понякога взимат, но не винаги. Изкуството. Някои взимат. Аз дори си извадих Киран Долин, който е написал A Critical Introduction to Law and Literature. Той е човек от там, от тази област. Той не е най-светлият мислител, но това въведение е симпатично. И в своето въведение... За Кафка имаш ли текста? Не, към Law and Literature. Той е кратка от тези книжки, които са въвеждащи. Да. Ние на български нямаме много такъв тип литература, но на английски има много. И той се спира на една картина, която художника е нарисувал. Художникът има за задача да изобразява съдии. Той рисува съдии. Сещаш този момент, той ги рисува винаги като някакви много тежки такива фигури. Но всъщност... Грижата на бащата. И... Само секунда да си намеря 154-та. При такава подготовка може ли да... Няма как. Йозеф Кън не можа да си обясни една голяма фигура в средата на задната облегалка на креслото на този съдия. И художника му обяснява, това е справедливостта. Wow. Да, сега вече различавам, казва Кън. Художник казва, нарисуваха така по поръчка, защото аз съм обединил справедливостта и богинята на победата. Това ще не е хубаво, каза Кън усмихнато. Пространството около фигурата на справедливостта оставаше светло и в тази светлота фигурата като че изиграше много напред, почти не напомняше вече на богинята на справедливостта, но не и на богинята на победата, изглеждаше по-скоро съвсем като богинята на лова. Как ги различаваме? Да, но Диана слуша. Темида. Да, аз ги на Стругацки си казах. Темида, Нике са обединени, за да изглеждаш като Артемида. Като закона, който те лови, който е тръгнал на лов за теб. И той казва, този Долин, Киран Долин, казва, ролята на изкуството каква е в този свят? Едновременно облагородява, идеализира цялата съдебна система с нейните фигури, но заедно с това я разглаби и подрива, като показва как справедливостта се превръща в лов, как юстиция става Диана през идеята за победата. Винаги победа. Винаги победа. Да. Това, което свържи справедливост и лов, е междинната фигура на богинята на победата. Да, но кой лувува него обаче? Кой лувува Кафка в случая? Къде е субекта, който лувува? Ето всички се лувува. В смисъл практически. Лувуват се взаимно, защото ако има едно такова нали, преминаване от справедливост през победа към лов, има ли дори някакъв ясен процес на който да изпълни ролята на субекта и да сглоби някакво действие? Ма нали имаше едно описание, където казват нали, по какъв начин могат да приключат различните такива производства.
И, нали, едното е, нали, може, нали, с, нали, оправдаване изцяло, което никога не се постига и невъзможно, може да завърши като мнимо оправдаване. Някакво мнимо оправдаване, и другото е просто завинаги протака, да продължава да се протака и така нататък. Тоест, това удоволствието от котката, която убива мишката, да, от умора, без да изяжда след това. Такъв тип лов може. Защото то практически по този начин описва, че практически то няма положителен изход от цялото нещо. Всички продължават да са постоянно потопени в този лов. Да, като игра на лов. Защото лова по принцип има цел. Нали, това между другото е много силна метафора в, нали, да речем, друг съдия, който сме си говорили за Филоктет и за Херкулес, нали, да учиш целта. Нали, смисъл, това е много важно. Нали, най-накрая се връща с улов от заря на гърба и идваш с съдебно решение. Някакси, ако наистина говорим за улов, той трябва да е резултатен, ефективен. Нали, докато ако е щупен в игра, нали, чиновница, деца, които просто си играят на лов, нали, си рисуват някакви рисунки на тавана, нали, това е просто много, много грешна представа, защото правото наистина успява да ловува много добре. Аз, нали, чакам, нали, цялата теза да се развие, обаче, нали, имам страшно много възражения срещу това. Нали, защото реално, нали, това не е вярно. Нали, Познер в това отношение е прав. Нали, може да изглежда така, може да се преживява така, но феноменологията на съдебния процес е съвсем различна от резултата. Най-накрая Кафка умря, нали? Беше екзекутиран, т.е. имаш резултат. Имаш Йозеф К. Йозеф, да, Кафка. Таре, ясно е, че това къл от заря, нали, като, което е и малкото къ на кучето, в смисъл са свързани като куче, но така ли иначе, нали, според мен, ако тръгнем към лов, нали, той трябва да свърши с улов. Нали, това. И това се получава в много голяма част. Това не са наказателни дела, да седат на трупчета, защото, нали, да прекършим някой, нали, да го тормозим, което също е вид улов, нали, което ви казах, нали, тая котка, където умощава мишката, докато тя се преяде, кажи добре, какво да правя. Нали, ай ще тръпнем на трупчетата вече, делата, ще прекратим наказателното производство. Нали, това си е един особен начин, инструмент, но това не е процес, това е счупен нарочно процес, той има друга цел. Нали, докато повечето съдебни дела, повечето наказателни дела, нали, айде, да не кажа, че ги разбивам толкова много, защото не съм такъв юрист, не съм пеналист, така наречен. Така че не бих могъл да говоря толкова сигурно, но все пак, някакси това нещо е, нещо екзотично е превърнато в едва ли не, нали, иманентно за живота, като, нали, начинът, по който правото присъства в него. Мен ми се струва, че не е така. Много по-сложно е да речем, ако трябва да отидеш при един феодал и го поискаш, защото, нали, правораздаването, което в една феодална система се случва, е изцяло персонално. Там как ще разбереш какво ще се случи? Нали, там чакаш, да, може би, защото имаш една фигура, субект-субект, и, нали, отиваш им, каквото реши той, това е, има някакви закони там, крайна сметка не му е дал на властта да правораздава. Нали? Тоест не е ли по-добре и тук аз Вебер ще вкарам, нали, малко, защото, нали, наистина трябва да има някакво равновесие. Кафка според мен е с Вебер, нали, трябва ти рационалност, някакъв ред. Някакъв... И той го има, това, че не го знаеш. Нали, това, разбира се, в Кафка с него многократно експлоатира и, нали, го руши това в целия роман. Това му е целта според мен. Нали? Кафка просто сяда и иска да го разруши това. Като идеал, като нещо, което все пак е възможно. Ето тук зависи дали правим някакво прехвърляне все пак на реалността, която ти е там в рамките на този правен ред и така нататък. Дали може да преведеме резултатността и ефикасността и прочее на правото там към правото тук. По-скоро това, което може да преведеме, това, което, нали, говорихме с Дарин по-рано, че самото преживенческия елемент, нали, на тая безисходица, този лабиринт, тая неяснота, тая мистика и така нататък, и усещането за ловуване дори в този смисъл, където единственият начин, по който може излезеш, е просто мнимо оправдан. Това е положителният начин, по който може излезеш. Това може наистина да е феноменологията просто на този свят. Аз се питам, ако топовикация тръгне да ме съди, това така ще изглежда, този процес ще изглежда. Не, няма да изглежда. Ако имаш добър адвокат, ще изглежда много прост и бърз процеса срещу топовикация. Вярно е? Въпросът е, нали, къде ще попаднеш, нали? В кой свят, нали, на някакъв степен на юристи? Защото има много бързи инструменти, не? Как да кажа, толкова безнадежно. Аз за две неща сетих. Първо, много се радвам, че спомена Вебер. В не малко от интерпретациите се споменава името на Вебер, идеята за рационализацията, като нещо отвъд което или срещу което работи Кафка. Ето, например, има една от по-новите статии на Реза Бенекер, някаква жена и следователка,
която ни по тази нишка на връзка право литература, казва, този роман иска да покаже проблемите на модерността, при това в смисъл на Вебер, като разкрие нещо нерационално в сърцето на рационалното. Аз малко ще питам да ви го посоча къде е. Но освен това сетих за едно изследване, което ми попадна неотдавна, на Ерик Мартинес, Франсис Молика и Едвард Гибсън. Even lay people use legalese. То е от тази година. Те правят експерименти, карат хора да пишат текстове и когато хората трябва да пишат, не всички хора трябва да пишат правен текст, неочаквано се оказва, че синтаксис е по-сложен, че чисто езиково много се осложнява. Те казват, откъде идва тази нужда правото да говори сложен език. Това, впрочем, го имаше дори като за тяхна сайта имаше новина и в Офниус наука. Но, да, не се попадал. Да, ми използват много further more. Не. Те понеже езикове си гледат. Там има чисто синтактично сложни английски глагол. Решението на век се. Същата работа. Това е въпрос зададен на 10 реда. Да. И искат, какво е основанието за това? Значи, горе едно и също съдържание може да се изрази по два различни начина. Ако е в правен текст, се осложнява. Което работи според тях срещу логиката на езика, който се опитва да съобщи нещо, който опитва да е комуникативен, да направи да носи информация. Да, значи тук е нещо брат. Те казват да проверим две хипотези. Едната хипотеза е copy and edit hypothesis, копиране и редактиране. Ако идеята е, че трябва да предадеш някаква информация, по-скоро я опростяваш. Това е тази хипотеза. Другата хипотеза, която тази хипотеза не е потвърдена, тя е по-скоро очевидно не работи така езика на правото. Хипотеза, която е потвърдена, е за магическата употреба на словото. Сложни текстове на правото настояват те. Сега това един куп от предпоставките им не споделям, но все пак искам да го кажа като интересна теза. Сложната структура на изреченията работи на принципа, на който едно време са работили заклинанията. Да, птия. Това е, в транса изпадаш и почваш да покрива. Да, но това, което изглежда рационално обосновано, има пряк нерационален ефект. Ти хипнотизираш човек, който се е срещнал с тази система, както змията хипнотизира своята жертва. И то някакъв такъв ефект си произвежда. Доминираш, издумя. Но интересно е какво? Че правистите най-често ми си дават сметка за това. Това е един тип език, начин на говорене, това го наричат legalese, все едно отделен жаргон или език, който се освоява от определени хора и те започват да го разясня там, защото така упражняват властта на правото, работейки върху някакви много стари, закостенели такива схващания, които... Защото кантианците пък или пък лаканианците не го правят. Защото пък ако говорим за лабиринтът на модалностите, го няма този жаргон, нали, който е абсолютно магическа употреба на слово. Това, което даже бих казал, че всъщност това е нещо, което пък... Това виждаме в много различни специализирани домейни. Смисъл, ако погледнеш в бизнеса, нали, количеството жаргон, който се използва, и съответно той е моден. Да, обаче жаргона... Или технически и така нататък. Жаргона е думи. Не е синтаксис. Но разбира се, ти си прав. И затова трябва да се внимава. И когато се употребява сложно говорене, понякога човек иска да се прави интересен. Това си има, впрочем, риторически. Просто създава свят. Аз не смятам, че... Но, не, за мен това... Аз мисля, че подобно изследване стъпва на предпоставка, които аз не споделям. Не мисля, че става дума за метическо мислене, но все пак... ми харесва начина, по който поглеждаме на правния език, който е в основата на законови разпоредби, на тълкувани и прочие, на цялата сграда на закона. От такава гледна точка. И тогава си казваме, какво това ни казва за четенето на Кафка? Да. Не ни ли дава Кафка? Така да се каже... описание на ефекта и то описание от човек, който все пак е завършил право. Да. На ефекта на този език. На този език.
закона, който го интерпретират, който се разтила на инстанции, които се оказват властови инстанции и които създават представата за един възвишен възход до безкрай, нагоре не знаем кой стои, което предполага всичко, което влезе в досег, да изглежда като алегория за нещо друго. И според мен, аз мога да предложа, да знам, ми струва доста по-прагматичен подход към тая специфика в терминологията. Това е прак. Реално това изкарва от играта хората, които не са за там. Нали, разбира се, това е достъп, да речем, в Върховния касационен съд може да представлява само адвокат, който има над определен опит, стаж, така нататък. Тоест има някакъв прак. Нали, не е достъпно, както пред вратата на закона стои, защото мога пратиш през нея своя адвокат обаче. Нали, смисъл, Кавка пропуска, така, удряйки по съсловието на адвокатите, факта, че адвокатите минават през тези врати, без да са като доктор Хулт, между другото, аз много исках да говорим за него. Това е адвоката, който освобождава Йозеф. Името му дори означава благосклонност, т.е. тези худата и така нататък. Това е доста сериозен удар върху ролята, която изпълнява адвоката. Той е всъщност човека, който все едно да кажеш, че лекаря, който те лекува, нали, е безпомощен пред болестта и ти говори някакви глупости, само и само да чакайки да умреш, нали, или да се излекуваш от само себе си. Нали, не е така. Нали, по някаква степен все пак той наистина прави нещо. Нали, има някакъв експерт. Разбира се, това е литературен нож. Нали, в гърдите на адвоката, най-накрая, нали, екзекутирайки Кавка, нали, на Кавка пък аз, той е Йозеф, се екзекутира и адвоката най-накрая, нали, най-накрая, защото, нали, стига с тези адвокати, така че сега има някакъв такъв хейт срещу адвокатите, който Кавка много добре описва в цялото си творчество, особено процесът, но според мен, нали, става просто точно за прочистване на съдебната зала от хора, които не разбират. Нали, ако справедливостта е нещо, от което разбираме всичко, правото не е така. Тоест, нали, когато говорим за един специализиран професионален процес, нормално е да има някакви неща, които не разбираш. Нали, за това си вземаш адвокат. А защо? Да кажем, да. Ако си представя сложна теория, примерно, какво да кажем, за тъмната енергия, или да, нещо такова. Ага. Там, да, то касае всички, доколкото живеят в този свят, но не ги касае пряко с оглед на нещата, които правят всеки ден, за разлика от правото. Правото, ти казваш, разбира се, трябва да има някой за и съдебен процес по принцип. Защо трябва да е недостъпно? Не. Говоря за съдебния процес специално. Защо трябва съдебния процес? Защото там езика е специфичен. Иначе защо трябва да е специфичен езика? Това не е, да кажем, квантова механика. Това е нещо, което... че има някаква форма на цетка по този начин. Добре, просто целта на цетката да, но ето, това води до това, ако аз имам проблем с топофикация, какъвто нямам чувство, че платихме тези глупави пари, но ако имам проблем, аз да търся защитник. То, впрочем, има един кратък фрагмент на Кавка, как трябва да търсим защитници, който е точно срещу адвокатите. Ето да, да. Това е цялата работа. И това го беше адвокат. Който... Завиждало им е, според мен. Защото не е успял да стане адвокат. Не, защото адвокатски изпит е много труден. Той е станал някакъв чиновник в банките и сега си играе с адвокатите, нали, през литературата. Може, но това не показва защо да трябва аз да съм така спрян езиково. Аз може би съм, така да кажа, по-рефлексивно спрян, знаех колко много не разбирам, знаех как веднъж минал през синтакс, който за мен не е проблем, се натъркам на понятия, които не познавам. Нали? Но все пак, защото трябва да е неразбираемо по отношение на правото. Добре ли в хирургията, като влизаш за операция, друго така е? Ли езиково си спрям, нали? Или не? Ами, не, съвсем различно е. Аз бих настоявал, че правото е много специфична област, различна от медицината. Аналогията е хубава с оглед на това, което се случва, но не е хубава с оглед на наместа на субекта вътре. Що, пак има диагнози, неща, които се случват в тялото ти, които ти не можеш дори да наречеш, т.е. аз съм езиково спрян да обясня, нали, когато ме боли нещо, само казва, боли ме нещо. Нали, където боли тука.
къде е това тука, нали? В смисъл, нищо не мога да кажа. Тоест, ето пак така ситуация, в която съм езиково спрян за нещо, което живее всеки ден. Мен всеки ден ме боли сърцето, но то също се оказва, че ме боли стомаха. Остатъка от инструментариума, защото в другите неща инструментариума обикновено е свързан вече с някакви практични измервателни уреди, скалпели, ако щеш, или там каквото да споредиш. Нали? Докато тук в правото по-скоро целият инструментариум, включая това, с което изследваш, нали, разпитваш и прочее, но това е с което лекуваш и съответно вършиш продуктивност, пак ти езика. И след това ти езика, тогава всички го имаме този инструмент, теоретично, и дали има вече някакви разлики на професионалния език и на това, който е ежедневния език. Не, и докъде трябва да са засилвани цетките? Да, сега това е въпрос, много важен, но, това, но не е въпроса дали да ги има. Нали, аз съм съгласен да говорим, нали, съвсем сериозно, и това е част от разговора според мен, къде, какво и как, а не защо. Защото защо е ясно защо. Някакси според мен аз приемам този отговор. Нали. Най-малкото, значи има много други литературни произведения, където е видно, ако дадеш буварен, както и да е Пикюше, да не говорим, но хора, които не разбират нищо от право, да ги вкараш, нали, в залата и да им дадеш думата. Да говорят, да видиш какво ще кажат за правото и изобщо какво ще решат най-накрая. Ще видим какъв е плачевният резултат. Нали, понякога е доста много неприятен, защото води до линчуване на хора, нали, които нямат нищо общо, нали, с онова, което иначе се присъжда. Тоест, ако пуснеш, нали, хора, които не разбират от село, деца, нали, в хода на вратата, нали, през закона, а не седат отпреде, нали, има огромен риск тази работа да се провали, много по, така да кажа, потресаващо от това, което чете в процеса на Кафка. В смисъл, много по-голем. Има такъв разказ на Лин Пелин. Кой? А той е един много кратък, в който става дума за един процес. Един селянин заклал телето на кравата на съседа, защото идва да пасе в неговата нива. И адвоката му обяснява как е било тъмно и той си стреснал, че чудовище искал да се защити, не знае какво да направи. Сетих си. Нали го чакал? Да. И след това самия селянин взима думата и разказва нещо съвсем различно. Аз толкова го мразих това, дето се си пуска кравата, разбираш, че веднага разбрах, че е кравата. Провалил път. Цялата риторика на адвоката, ето човек, където знае какво прави. Отива по дяволите в момента, в който онзи езиково спрям селендур, с извинение, влиза на сцената. Тоест, казвам, нали, това, което искам да кажа, разбира се, не по този литературен начин, интензивен литературен начин, е, че всъщност има смисъл да мълчиш. Нали? Това сме говорили друго. Имаш право да мълчиш. Нали, това е първото нещо, което ти казват, нали, преди да ти предпазят главата, да не се удариш. Това е уникален жест между на съдебната. Като те вкарат в колата, нали, при арест, нали, как ти пазят главата, да не спиш. Трябва да го пазим сега. Той е обвиняем. Докато не го осъдим, трябва да е да пръщи от здраве. Нали, това е много важно. Това е част от лова наистина. Но така или иначе, нали, имаш право да мълчиш. Защо? Еми точно, защото разказа, който ще разкажеш в съда, нали, той е юридически релевантен и юридически релевантен може да. Значи той, който знае какво да разкаже, как да го разкаже и пред каква правна квалификация да го мине, нали, това сито на фактите, защото не всички факти имат значение за правото, макар че съм съгласен, че и всички биха могли да имат. Нали, точно в риториката на Кафка, нали, начинът, по който се пише процес. Може да има, но може да няма, сега зависи. Нали, ти не го разбираш това. Нали, ние адвокатите или ние, или какво си, това вече е проблем, нали, тая граница, когато тя се превърне в както, нали, този доктор, адвоката му е доктор, все пак не става ясно като порция, нали, какъв доктор е това, но все пак е доктор, нали, и той, въобще ми, той замразява процес, той го протака, отлага го, той нищо не прави, той е безпомощен адвокат, нали, в смисъл, нищо не прави, нали, никаква сила няма, никаква мощ няма там, в този хул. Въпреки че той е доктор, какво лекува? Нали, той нищо не лекува. На някаква хомеопатия юридическа предлага, която, нали, очевидно ефекта е, нали, най-накрая да го изгонят, нали, да го уволнат, защото никаква работа не върши. И все пак правото се свършва работа накрая, т.е. имаме екзекутиране, имаме наказание наложено, всичко е наред. Нали. Делото се води closed на края на свет. Но така ли иначе, според мен, нали, е ценно, нали, наистина да има хора, които разбират не заради друго, не само просто да излезат на сцената и да играят, както в американските филми. В България не е така. Нали, говорили сме и друг път, че това не е така. Хора, които да, как да кажа, да. То вярно, че емоциите са важни в съдебната зала и тук съм нусбаум, категорично съм застъпник, нали, че човек трябва да проявява съчувствие, нали, поета, съдия трябва да гледа нещата с когнитивни си емоции, но те трябва да са точно когнитивни. Тоест те трябва да бъдат хванати в някакви юридически понятия, в нещо, което
им вкарва една доза рационалност. Тоест не, че има и рационално някъде дълбоко в рациото на съдебния процес. Точно обратното според мен. Има и емоции, които трябва обаче някакси да ги хванем рационално. Нали? Това хващане на емоциите рационално и подреждането им, за да няма отмъщение, нали? Да не дойдат ериниите, защото е това е емоцията. Нали? Трябва да има някой, който да ги подреди тези неща факти, така че в момент се успокоим всички. Да кажем, чай сега, ти ще имаш почество в оная горичка, ти тая отиде на там, па това дай урез да го оставим, нали, мира. Нали, примерно да се успокоят нещата, за да можем да мислим за справедливостта. Тоест, правото е някакси това, което влиза на сцената, успокоява нещата, вкарва ги в добре, може, магически формули, но всички спират, нали, да търсят, нали, е, тук и сега възмездие. Нали, това е първото нещо, което трябва да направи процесът, да спре желанието за възмездие. Променя времето и вкарва структура. Ами да, и това няма как да не е с магия. Трябва да има някаква магия. Нали, най-малкото това са, нали, нещата, които ти не разбираш. Кажеш, добре, не мога да... Айде, оправят се, нали? Ще видим кой ще направи. Най-накрая пак мога съм... хубаво е да е дълго, ако не, нали, за това маломощи, за да не си, така как да кажа, недоволен толкова силно, че да застане срещу съдебната система. Но ние знаем какво се случва, когато пред съдебната палата има хора, които скандират. Ами най-вероятно имаме много голям шанс за популистко съдебно решение. Това е проблем, защото всички говорят за него. Не е нужно да говорите за съдебния процес извън съдебната зала. Точно това овладяване на разговора е част от тази когнитивизация, рационализация, каквото ищеш, на емоциите, които карат хората да ходят в съдебната зала. Нали, те отиват там, за да се бият, нали? Ама се бият с думи. Обаче и това е опасно, нали, да се бият дори и с думи, и затова дайте да го дадем на хора, които знаят как. Най-лошото е, между другото, да видите адвокати, които се бият с думи, се едно са страни. Тоест това са актьори, които са забравили, че играят. Това е малко като Неоптолем, нали? Нали, смисъл, той в момент толкова се вживява, нали, в ролици, ще му кажа всичко на този Филоктет. Нали, смисъл, това е лошия актьор. Адвокат е актьор и той трябва да знае как да играе. И това не е за всеки, разбира се. И страната не може да говори. Нали, това не е спупно езиково спъване, а просто начин, по който да филтрираме емоции, така че да имаме рационален съдебен процес. Това е, да, аз много харесвам това оптимистично. Сега е ред на прокурора. Трябва сега позитивно да въведа малко отношение, така. Което сякаш трябва да запази някаква увереност и надежда, надежда, когато имаме досег с съдебни въпроси. И на мен това много ми харесва. Мисля, че Кафка, освен да покаже вътрешният ни как да кажа, неспокоен тип отношение, притеснен, аз си признавам, че, нали, ако нямам никаква връзка с съдебната зала, ми е спокойно. Ако имам каквато и да е връзка, примерно някои пъти съм превеждал, за съжаление, от японски на японски по съдебни процедури. Дори за превод. Ти си ми разказвал даже. Да. За една баба и дядо. Да, как да, не? И се притеснявам. Да. Така че... Да, има една тревожност. За има една тревожност. Има една, така, едно безпокойство, което стои. Но отвъд него има нещо по-сериозно. И ти каза, че емоциите идва, така се каже, отгоре. Те са... Не, то си изцяло рационално, пък ако ние сме, да кажем, когнитивно емоционални, така че по Носбаум, да, все пак с някакво състрадание, с човещина да подходим. Да подходим, и това е хубаво. В процеса на Кафка ми се струва, че се открива не, така се каже, отгоре, а отдолу, вътре, в закона, в широк смисъл, проблем. И ще кажа две неща. Първото е, че има конкретно място, където това се разказва. И това е как правото се превръща в мит за самото себе си. И той казва легенда. Тогава ще го прочета като пасаж, дори сега ще го прочета. Трябва легендите за правото. Да. За оправдателните присъди, които спомена и Любо. Такива оправдателни присъди наистина е имало. Само, че е много трудно да установим това. Окончателните решения на съда не се публикуват. До тях няма достъп дори самите съдии. Ето защо стари съдебни процеси са се запазили само легенди. В тях, дори в повече от тях, има действително оправдателни присъди. Човек може да вярва, че е имало, но не е състояние да го докаже. Въпреки това не бива да ги пренебрегваме напълно. В тях положително може да се открие известна истина, пък те са и много хубави.
и К правилно отбелязва, но в съда човек не може да се позове на такива легенди. И годежника казва, не може. Което е тотално невярно. За легенди, всички съдебни решения са публикуват, да. Има достъп до тях. Конкретно има прецеденти, конкретно в България. Не, чакай. Много избързваш. Да кажем, тук се казва, че има присъди, които са били истински справедливи, окончателни. Mm-hmm. А защото мнимата присъда е неокончателна. Веднъж си оправдан, но после може на по-висша инстанция или някой да подаде как се казва, не възражение, как се казва? Възивна жалба. Жалба някаква. Или кастион. Всичко е на трупчета. Да, то няма окончателност. А той казва, но има и тази окончателност е била справедлива. Но тази справедливост, тя не може да бъде използвана, тя може да бъде само като легенда. Това не е, тук се казва, все едно е имало процеси, все едно е било част от правото, но това, което е било част от правото, е станало неправо. И тук не с хубаво. Историята на българския съд, а с историята на човечеството. А? Имало ли го наистина, или това е само нещо, и все пак това не е ли в сърцето на правото? И това е една легенда, която тя е литературна. И тя е литературна, тя е в сърцето, ама с нея какво да направиш? Тя не е когнитивна емоционалност. Това е нещо друго. Тя структурира по някакъв начин. Тя може да структурира, но тъкмо структурно е тя е, така да се каже, в основата на това, защо има право, но не може да е право сама по себе си. Да, може да е, да, учредителна. Такъв смисъл. Е, да, на това не можеш да се позовеш. Макар че в някаква степен конституцията играе ролята на такъв учредяваш другите закони акт, нали? И тя създава легенди, това... наистина, в някаква степен за правото. И можем да прави само, защото е самореференциална, праща към нещо, което не може да го има отпреди това. Да. Е, това е въпрос, кое е основанието на правото. Това ме питаш, нали? Точно така. Добре. И Кафка ни дава отговор и казва, че е легенда. И той е легенда, която правото създава, че се обръща към самото себе си. Казва, имало е, но нямаме достъп. Правен позитивизъм. Но, някаква историческа нотка. Да. Но е. Да, това ми се струва много хубаво. Но другото е, че ние, естествено, вдъхновени от процеса на Кафка, говорим за закона, сякаш само закон в сферата на правото. Ние закон употребяваме в много широки смисли. Религиозни закони, природни закони. Имаме закони на личните изкуства, имаме закон на перспективата и така нататък. И... Макар, между другото, извинявай, че ще прекъсна точно на сублимния момент, но по спомен не във всички езици точно е по този начин. В смисъл, в някои езици не се превежда, че примерно природните закони, нали, natural laws и така нататък, се превеждат точно по същия начин. Тоест, има си различни думички, така че може това да е после ефект от английски, от български и прочее. Аз не знам как би си казал в едно общество, което не е модернизирано, което не е минало през процеса на рационализация. Закони, естествено, има още в античността, има в различните общества, в европейската античност, има в различните общества по лична форма. Езикът е много важен. Но ако се питаме за ролята на езика, ние започваме да си даваме сметка за това във всеки закон, което не може да бъде през закона, така се каже, оправдано или аргументирано. Или... Страшно, но аз почти не виждам нещо, което може да оправдае закона. Както и да е. Освен собствената си логика, нали, което не е малко. Да. Той закон е аксиома в някакъв смисъл. Не, аз ще да кажа друго, изнявай, че те прекъсвам. Искам само да кажа, че този роман и другите произведения на Кафка, които говорят за закона, могат лесно да бъдат четени не в тясната правна рамка. Да кажем, правната рамка ни служи, за да кажем нещо друго. Например, за литературата. Или за изкуството. Ето, един от големите едно от големите имена в тази сфера на право и литература, Ричард Вайсберг, той казва, в процеса на Кафка всъщност Йозеф К. е алегория на читателя. Той казва, който се занимава с право, но казва, ето тук, всъщност правото ни помага да видим позицията, в която се изправя читателя пред един свят на смисли... Литературен. Но това означава, че нашата фигура на
читатели, на интерпретатори, на коментатори е вече вписана, когато ние се чудим кое как е, ние сме в позицията на... Самото чудене е вътре. Самото чудене е вътре. В позицията, ние сме сега, да кажа, говени в капан. Ние сега се опитваме, ето, аз цитирам някакви имена, ти цитираш други, после коментираме сцени. Уловени от този процес. Извинете ме. От интерпретацията, която хвърля към нас. Но пък вътре себе си. В същия момент са пак не е пък рационален агент. Не, поне не се държи изцяло. Има логични чуденки и съответно се държи в общия случай като човек, който се опитва да се справи с този странен свят, ама той самия само по себе си също е странен гай. Намек той не описва изцяло читателя. Така е. Що? Читателя също може да е странен гай, както казваш. Що е? Или странна гайка. Да. Както решиш. Но в крайна сметка, според мен, той се държи изключително, как да кажа, последователно. В смисъл, аз не мога да видя в образа на К объркан персонаж. Защото той е изключително последователен. Той прави едно и също нещо от самото начало до края. То е много последователно. Може би единственото нещо накрая, което прави, но и то се вписва в цялата му стратегия. Това е човек, който според мен си изиграва много добре ролята. Нали, това е една интерпретация, за която ти каза. Нали... Та драматизация, която е с убийството му в крайна сметка. Не, това, че той не остави нещата, ама той не е оставил нещата, нали, най-накрая не остави нещата. Той не се уби, нали, макар че няколко пъти му премятаха ножа учтиво над главата. Нали, той не го взе, макар че повечето пъти отиваше сам, нали, в съдебния процес, приключи с работата си, ето, отива в съдебните зали. Той е инициативен човек. той си го търси, нали, или търси това, което получава. И най-накрая, нали, можеш да вземе нещата, нали, да се разкрие като субекта на цялото, нали, нещо, което се случва, обаче и там успява. Нали. Се остава на друг да го убие. Нали, той е провокатор за мен. Това е чиста провокация. Значи от самото начало до края К е провокатор. Той влиза в съдебната зала и разказва едни небивалици за неща, които не са верни. Просто очевидно, както ти самия каза, той не е надежден разказвач. Не, очевидно на лъжи. Той намята. Нали, тоест, това, което той прави, е да ни покаже нещо, което реално не съществува, според мен. Нали. Нали, да, може да е преживяване, което той като чичовците да си вярва в някаква степен, но според мен не си вярва. Нали, това е абсолютна провокация. Нали, това е нещо, което той радикално противопоставя на процеса. Отвътре в него, влиза в него, изпразва го от съдии. Там няма съдии. Нали, изпразва го от адвокати, очевидно, в един момент го освобождава. Там няма професионалист. Нали, единственият професионалист е автора, който пише като камене. Нали, ама то няма други юристи вътре, нали, които по някакъв начин да му съпротивляват. Разбираш ли? И той превръща, нали, читателя, другия камене. Нали, той го обърква, той го подвежда. И му представя един съдебен процес, който, разбира се, че работи с някакви наши външни, вътрешни страхове, тревожности и така нататък, защото ясно, нали, когато влизам в съдебна зала, не съм спокоен. Това не е място, където отиваш, за да си спокоен. Ако искаш да си спокоен, не трябва съдебен спор. След като има съдебен спор, спора е винаги неспокоен. Няма как. Въпросът е да го овладееш това. Тоест да имаш някакви инструменти да го овладееш. Ако си спокоен в съдебна зала, това означава, че си попаднал някъде другаде. Нали, на тавана някъде. Някой те рисува. Нали, там не, някакви деца пищат, някаква глъчка. Добре, ама, нали, това не е съдебната зала. Съдебната зала е неспокойно пространство. Нормално е, там отиваш с бокс, едно да отидеш в клиника, където умират хора. И да кажеш, аз съм тук дошъл, за да се зърцавам. Нали. Нали, ти е място там просто. Докато Кафка вкарва герой с точно такава позиция. Нали, той го вкарва в едно място, където той ти разправя някакви небивалици за правото, нали, които очевидно са out of space на това пространство. Нали, много се радвам, аз това не съм го забелязвал, не съм го, нали, някакси, не ми е било в фокус, нали, пространството, което го вкарва, натиква правото, нали, очевидно правото не му е място в тавана. Тоест, това е част от неприкосновеността. Действително, правото се занимава с какво ли не. Нали, сега вече, нали, сексуалност и на етап, пример, епистемология на прикритостта на Седжик. Много добре описва, нали, тези опити, за да се вкара право на места, където по принцип трябва да са свободни от правото. И това е много важно, нали, да бием чертата. Тоест, все пак е в тава на правото. Нали, в хола на петия етаж, ма на първия няма. Нали, тоест, къде ще може... Не е ясно, ако там са децата. Ясно. Така е. Но е важно да има такива зони. И зони на неразличимост пък има. Но така или иначе има една зона, която е съдебната зала, която е очевидно юридическо поле.
Нали, тя е създадена точно за такива битки. Нали, ние не се бием, аз не съм терорист да влеза. Mm-hmm. Това е терорист. Закон, който влиза в хола и яде закуската на някой, това е терористичен закон, сигурно. Той си има пространство. Къде е това пространство? Не го показва. Нали, пространство, в което правото казва внимание, червен знак. Нали, влизаш в съдебна арея, зона на съда. Нали, тук си наеми адвокат. Нали, то не е просто някакъв худатай. Нали, който ходи и той не знае що какво прави. Ами нали, човек, който просто разчита знаците. Нали, много символно пространство, напълнено, наситено с интензивни юридически бръщолевици. Добре, хубаво. Но те са значещи. Нали, там има една игра, която трябва да се играе. Това е шах, все едно да отидеш на шах и да кажеш, ами ти ма езиково ма спъваш. Тук аз искам да местя, нали, коня като офицер. Ми няма как. Нали, т.е. ако не знаеш правилата, не мога играеш шах. И това е смисъл. Иначе отидем на пътя и се правим боксов матч, кой както може, нали, който умре, уби и другия. Нали, точно това идея е шаха да смени, нали, един побой на улицата в някаква степен. И това става безспорно с магия и безспорно с правила. И какво прави Ка? Нали, той са, нали, това не е просто пародия, това е, защото пародия е най-мекото казано. Нали, смисъл, пародия с тревожност. Това е провокация и то много добре структурирана, много добре изпълнена. Нали, блестяща провокация в отсъствието на адвокати и съдии, нали, към съдебния процес. Нали, и този съдебен процес просто е представен по един, как да кажа, блестящ литература. Това е литература, която е успяла да победи правото в себе, според мен. Нали, смисъл, правото няма шанс. И в този момент бих казал, че съм съгласен с Позър, но по един специфичен начин. Няма шанс срещу Кафка. А не е в някакъв смисъл отседено право. Да. В смисъл, както имаш кисело мляко, отседено кисело мляко. Просто, нали, това, което остава, е само е та... Това цялото усещане от не има някаква вина, ама знаеш, що си виновен, какво се случва, мамата си е бала, навсякъде се случват неща, не можеш да говориш този език, има някакви деца, те гонят, какво става? Ама виж, правото му е върнало на Кафка, между другото. Кафка е забранил, нали, така, да си публикува в някаква степен, нали, неговите. Тоест, той има някакво завещание, нали, нещо, което е казал срещу правото. Нали, казваме правото, искам да не мисля. Той не го е казал точно, нали, толкова формално като завещане. Това е друг разговор, който сигурно ще водим за завещане съвсем скоро, между в тая поредица, която започваме от семинари, но всъщност правото защитило ли е волята този роман да не се публикува на Кафка? Дарин да каже. В подкрепа на той това, което казва Стоян, ще кажа нещо за начина, по който е разказан романа. И после ще питам как сме зрели, защото мисля, че сме... Да. Към края сме. Класически сме. След края сме. След края, да. Добре. И тогава значи ще кажа нещо. Не, кажи, последно. Кажи. Но първо за техниката. Целият роман е написан в трето лице, но от перспективата на Йозеф К. Всички има моменти, когато това не е сигурно, но в всички случаи, когато чуваме нечия чужда мисъл, това е през диалог и неща, които му казват. И това е спазвано навсякъде. Ние не влизаме, така да се каже, в мислите, притесненията, чувствата на никой от другите герои пряко. По начина, по който правим с... Йозеф К. Но освен това, как има една особена техника, при която това, че разказва от гледна точка на Йозеф К, но в трето лице, позволява нещо, което аз наричам разлепене на перспективи, има го и в други разкази, при които повествователя започва да иронизира или да се смее над Йозеф К. Йозеф К не е Кафка. Йозеф К не е повествователя на Кафка. Йозеф К. е персонаж, през чиято гледна точка се случват нещата, но над който Кафка се смее. В този смисъл той наистина не е надежден, но заедно с това не е и нужно да е надежден, защото той е, така да се каже, обект на, как да кажа, и на подигравки, и на изследване. Прави се на умряла лисица, хайде. Аз и го правят. Да, въпреки това, има неща, които в романа трудно могат да не се вземат при тако, че целият роман е само последната сцена. И тогава не можем да кажем, че според мен, че Йозеф К. е провокатор. Всъщност той дълго време въобще не иска да има общо с процеса. Той по средата започва да се интересува по-сериозно, след като идва Чичо му и му казва, бе, сега цялата фамилия тук се оказва
зависимо от това, което се случва с теб. Но аз, ако ми позволите да кажа някои думи по-към края на нашия разговор, ще ви предложа едно друго четене. Едно семилично четене, това, което говорихме до тук. И то е следното. Ние имаме фрагменти. Макс Брод подрежда тези фрагменти в разказ, който изглежда горе-долу хронологичен. И Кафка не му е подредил главите с номера. Не е казал първо тази глава, после тази глава. Дори в подребата на Макс Брод, след това вече, както знаете, имаме нови издания и на български имаме превода на Илиев, който е фрагменти не включени и изваден фрагмент, който няма място след останалите. Но дори в най-строгата подредба хронологична има неща, които не е сигурно кое се случва преди кое и след кое, и има неща, които се блъскат. Например, ние така и не разбираме адвоката дали наистина е, тъй като главата е незавършена, уволнен или не е уволнен. Ние не разбираме около катедралата как това се е помесва спрямо други глави. Не разбираме работата с художника и един куп други неща. А какво, ако четем този роман като един първи опит за паралелно протичане на различни сценарии? Ако последната глава е втора глава, ако последната глава, която е писана в началото, е най-бързото свършване на историята. Ага. И другите глави са вариации. Са вариациите, при които историята не е свършила. Какво ако това, което подобен прочит, множествен прочит на паралелни истории ни подсказва, не е тъкмо за възможностите, които ни дава правото. Може така, може така. А какво ако уволни адвоката? А какво ако не уволни адвоката? А какво ако използва художника с адвоката? А какво ако има на тази незавършена глава, където той запознава с един търговец, който ходи при същия адвокат, но освен това си е взел и други адвокати. И то почти като книга игра се получава малко такова. Да, да, но отиде на страница 53. Играй се справа. С процеса. Но тогава има много друга картина. И аз бих искал да завърша тази възможност. Тя доста яко. Си избере. Да. Каква ако смъртта е в началото и после продължава? По много други възможни. Това вече много с цялото тази вина в това нещо. Много християнско ми идва, не знам там. Ако смъртта е в началото. Да. Стоян ще каже, той е специалист. Там. Спасението ще е в края. Сигурно не знам. Да, не, едно от нещата е, че смъртта е един от варианти, има много варианти, но няма край. Няма истински край. Защото ти мислиш това пространство, което... Ма така е. Всъщност процесът е без края на правото. Това е мястото, където правото се втечнява. Става флуидно. Нали, превръща в процес. Закона, как се го представяш? Закона, можеш да го свържиш закона с процес. Той е като замъка по-скоро. Той е недостатък. Нали, закона и процес са страшно различни неща. Тя има някаква диалектика, каквато и да е там между тях. Много специфична и според мен, наистина, ако искаш да видиш безкрайно право, без да се приближавам до съдебния реализъм, нали, там, че всичко било в съдебната зала, нали, което също мен ми харесва като теза, но във всички случаи процеса е много по богат на вариант. Нали, смисъл. Закона би трябвало да е един процес, може да е всичко. Може да се случи в съдебна зала. Това е част от тръпката. Езерото на правото. Той е като времето малко. Да, абсолютно. Говоряки за за късметчета и за това, което носи съдбата, без да можем да го предвидим. Люб ми подари. Точно за това говорихме. Люб ми подари това куки с късметче. Може да го отворя сега? Да. Сега ще видим какъв по-добър момент. Освен да отворим това. Това е процесът, да. И сега вижте, докато не съм го отворил, може да е всичко. Може да е всичко. Като процеса на Кафка. А сега? Вече само едно. А сега? Живот е прекрасен. Какво?
Life is perfect. Но с правописна грешка, тъй като живота е прекрасен. Не е член на монастирен. Има живота, не животът. Има разлика. И даже превода е мисъл, life is perfect. Не значи, че е прекрасен. Нали? Той може да е перфектно ужасен. Нали? Да. Както и да е. It's a beautiful life. Но ето да. Това не знаем дали това е ирония или... Не се пак е късмет. Да, ами... Писал, да. И е с удивително, което все пак някаква емоция. Все пак е удивително, да. И то на английски. Има го и на английски, не ми? Да. Ми, това според мен е една много добра причина. Да завършим на тази висока нотка от китайската корабийка с късметче. Нарине, благодаря, че ни се втоса първия запис след почивката, след лятото. Все още не знам какво се случва с този разказ. По-объркан съм. Между това накрая, Роман. Което... Роман, извинявам се. Това... И на мен не го направихте. Тази интерпретация, между това накрая, което е с различните вариации, това ми звучеше много яко. Винаги ни изненадваш с някаква така интерпретация, yeah. Което ChatGPT не може да измисли. И защо слушаш мен? Аз не стоя за този субект. Тъмен. Да благодарим също и на нашите зрители или слушатели, които бяха с нас почти 2 часа. Поне бяхме ги направили 2 часа. Не, стигаме. Оставяме едно такова... Не го изказвам още. Благодаря, че бяхте с нас. Надявам се ви е било интересно. Ако имате въпроси към Дарин или към Стоян, или съответно имате идеи за нови иновативни записи, които можем да направим на различни теми, можете да ги зададете на нашия мейл info@ratio.bg, в Facebook или в Instagram ratio.bg, или най-добре в нашия Discord канал, в канала, който е на Vox Nihili на Ratio. Също така, ако решите да ни подкрепите по някакъв по-практичен начин, можете да отидете на ratio.bg/support. Благодаря, че бяхте с нас и до следващия път.